Какво става, хора? Аз съм Нуки Джер Тренов и днес ще играем, както видите, GTA. Но не знаете коя GTA е въпроса. Grand Theft Auto 3, човек. Това е една от най-старите това е, всъщност е първата 3D GTA. Първата. Не Vice City е първата, а GTA 3. Добре, няма смисъл да го гледаме това. Ще започнем нова игра. Ето започваме. Liberty City Bank. Добре? Банката на Liberty City. Знаете, играл съм играта, ама няма да ви спойвам нищо. Значи да, ни арестувах, защото сме опитали да обереме банката. Знам, че мисията има много... че самата игра има много мисии. Не съм я превъртал, така че ще бъде интересно, като стигна там до мисиите, които вече не съм играл и вече тогава ще стане интересно. Да видите моите реакции, защото вече на половината мисии знам какво ще стане. Ако използвам кодове, извинете за това, мога да ви ги напиша. Тия са семки. Това май е картела, да. Да, картел е това. Ако видяхте преди малко, той е белия ван, май изпусна някаква бомба. Да, изпусна една бомба, ама ще видите какво ще стане. Ето. Само да ви кажа, в играта не се споменава как се казва нашия герой. И трябва да забележите един факт, който ще го разкриете ей сега. Да ти бъгнатия ван. Ето, видяхте ли? Нищо не му казахме. Нашият човек не може да говори. Нашият човек просто не може да говори. Името на нашия герой споменава чак в GTA San Andreas, защото и там го има. Каталина, с която вие я знаете, аз съм работил с нея, ма я зарязахме, отидохме в Сан Фиеро, има го на последния ми клип, който съм качил, на последния ми качен клип. Спрете синия маркер за да задействате. Добре. Когато не си не мисли, мога да седнеш в твоята игра, ще се адвансна с 6 часа. Добре. Гаража мога да ти седна на кола. Добре. Мога да ви кажа, че можеш да сменяте скиновете на героя.
сега ще ви покажа моя герой как е облечен. Как съм си го направил да е облечен. Ето го ще спра, ето някакъв батка, суперяк. Ето ще направя така за много видите по-близичко. Ето вижте, някакъв суперяк с мустаци. И ето сега ще направим така. Отивате в Options, Player Setup. И ето това ето Default Player Skin и Use или Player. Или на Player. И това му е оригиналният скин. Тук няма, тук е с други дрехи и няма мустаци, така че този скин ще бъде. Ето виждате, промениха му се дрехите. Сега ще ви покажа, че няма мустаци. Ето, обръснат. Само да смена камера в YouTube. Ето ще направим и така. Нали аз съм едно про на GTA. Момичетата на Луиджи. Не знам дали има български превод за GTA 3. Това е малко странно. Ако има български превод за GTA 3, това ще е хубаво. Малко е тъпо, че ние не мога да говорим, ама... На името на нашия герой се споменаваше чак в GTA San Andreas. Ще ви кажа просто така, за да знаете как се казва нашия герой. Значи нашия герой се казва Cloud Speed, като от филма GTA. Добре. Добре, той е Луиджи. Иска да вземе някакво негово момиче, дето се казва Мисти. И да я закараме обратно. Мърдай, есо! Газиме хора. Гати камерата, аз това не го очаквах. Идиота! Става да вика нещо мисля, ще го не интернет. Добре. Ето виждате има $0 и 8 часа сутринта. Така че да тръгваме. Кулата ми. Що да ми стреля по колата е? Нищо не съм направил, човека, той ми стреля по колата. Тъпанари. $1500 бе, гати. В GTA San Andreas на първите мисии ти дават нищо. Да, ти обикновено там някакви $200, мене вече ми даваха 1500, аз вече съм богат, бе. Стани богат в GTA 3. Стани богат GTA 3 версия. Ще изпълним още една мисийка на Луиджи. Белязваме с L на картата. Ето, don't speak my bitch up. Don't spank my bitch up. Luigi said to give you this, so here, take it. Добре, ако не сте разбрали, някакъв... чакай. Нещо. Добре, взехме бухалката и сега трябва да отидем при някакъв, който се казва Спанк и е взел момичетата на Луиджи. И
То в писмото пише, че трябва да му представим бухалката в неговото лице, да му вземем колата и да я пребоядисаме в бояджийницата. Майната ти. Каква бата, какви 5 лея. Колата е по-мощна. Fuck you. Добре, хора, не знам как да заглавя клипа. Това е малко странничко. Сигурно ще измисля нещо. Вече съм измислил 75%, да речем. Иха, 11 минути и 57. Доста добре се справяме. Вече изпълних 2 мисии. О, фак. Дай той. Не по-бързичко. Опс, чингета! Шит! Добре, ще отида до сейф хаусчето, ще сейвна и ще ви казвам чао направо. Вижте, не като в GTA да може да влезнете в къщата и да си седнете, а само като влезнеш в къщата да се запомнете ясната игра. Хора, това ще бъде всичко за този клип. Благодаря, че ме гледахте. Това ще бъде оценено. Благодаря, че ме гледахте. Оставете едно харесване и се абонирайте долу. Даже и повече харесване оставете, защото просто ми се иска да направим 50 абоната. Това ще е много хубаво, ще съм много радостен и се надявам да успеем. Така че, благодаря за гледането, абонирайте се долу и оставете много харесвания. Айде, чао!